здраве и хора, аз съм епархиен Сесия. Аз играя сега в Пив Пи България. Нека да продължим от предишният клип. Фак. Песна ми от той е Гравел. Оф. Тук направо с този гравел. Ще падна на клипа за малко. Ще падна на клипа, докато направя това място и ще се върна. Трябва да ги изгледам. И трябва да...
Скоро хора. Това беше хора. Надявам се да ви е харесало и до скоро.